Още един жесток джип на сайта на 7 Cars. Представям ви този Mercedes-Benz GLE 53 AMG. Автомобил е 2023 година с бензинов двигател и 435 конски сили мощност. Да го разгледаме. Автомобилът, както предполагах, страхотен, с AMG салон, кожа и алкантара, перфориран, седалките са с подорев, обдухване, памет, има и масажи, Burmester разучителна система, карбонови нишки по таблото, дигитално табло, имаме и дигитални бутони на волана, дисплей, не знам какво са, волана е жесток, скосен, AMG, въздушно окачване, 360 градусови камери, имаме дистроник, лейн асист, абсолютно всички екстри. Има ли смисъл да ги изброявам? С голяма панорама, запазен, уха е прекрасно, с всички възможни екстри. Няма какво повече да кажа. Колата е невероятна и си струва всяка една екстра. Много добре. С подогрев на седалките и отзад, 4-зонов климатроник, макар този автомобил да е бил семейен, той се продава от първият собственик и отзад е също така запазен. Има оригинална стойка на Mercedes за таблет или телефон, така че който се вози отзад, има още един екран, към който да си гледа. Автомобилът е с гражданска и каско до септември месец 2025 година, обслужван на януари месец тази година и е в идеално техническо състояние с пълна сервизна история от Mercedes. Багажникът, огромно пространство с гумена постелка, ако носите нещо, което може да нацапа багажника, и тапицерията с достатъчно пространство и отдолу, така че идеален семейен автомобил и електрически, разбира се. Пинк! Пълната обява на това GLE 53 AMG ще намерите на нашия сайт 7cars.bg. Ако това видео ви е харесало, подкрепете го с един палец и се абонирайте за нашия канал, защото имаме всякакви Мерцедеси, BMW-та, C-класи, AMG-та, всичко. Чао! Say